Здравейте! Чували ли сте таратор от коприва? Със сигурност не сте. Но сега ще разберете как може да се приготви. Няма да се пече, няма да се вари. Само ще се стрие. И така ще получим една много здравословна и полезна гозба за нашето тяло и пролетно добро настроение. Трябват ни краставица, кисело мляко, орехи и добре измита коприва. Слагам сол и орехи. Добавям копривата. Стривам добре всичко. Може да се смели и с пасатор. Време е да сложа и малко чесън. Добавям ситно нарязан копър. Обелвам половин краставица и я нарязвам на малки купчета. Смесвам краставицата с тритата коприва. Поливам с малко ябълков оцет. Добавям кисело мляко. Поливам с зехтин. Разбърквам добре и сервирам. На финала листок коприва за декорация и още малко качествен зехтин.